Здравейте, ще ви кажа няколко факта за Сталин да започваме. Като малък Сталин е имал древна шарка и с това му е оставил без лицето, после да снимките си той използва тогавашен фотошоп. Като преди да влезе в това военна служба, го блъска в файтон и едната му ръка става по-къса от другата. В началото Сталин е учил за свещеник, но е почел е за комунистическите режими и действия, доста му е харесало така. Когато е бил на 3, баща му го е изоставил и е останал само с майка си, която е била доста религиозна и затова е искал да стане рано поп, рано искал да става поп или свещеник и не е успял. И е станал втория най-лош човек в света, сравняват го с Хитлер. Знам, че малко напоследък видеята ми се отделят от целта правя аниме видеа и така нататък, но просто нямам идея за аниме видеа. Мисля следващия клип да е за Манара и така. Да, това ще е малко по-малко, но просто да, това ще е. И да. Чао!